Там дали сте имали възможност да преглеждате 5, 6, 7 и 8 глави през тези дни. Окуражавам ви, когато имате време, препрочитайте ги. Те са, как да кажем, като основата на християнската вяра. В тях има реалността на нашата връзка с Бог е описана в тях. И не знам, ако сте обръщали внимание, как завършват всяка една от тия глави. Аз ще ви го прочита. Ще успеете ли да видите общото нещо? Глава 5 завършва, така че както грехът беше царувал и докара смърт, така да царува благодата чрез правдата и да докара вечен живот чрез Исус Христос, нашия Господ. Глава 6 завършва така. Защото заплатата на греха е смърт, а Божия мир, а Божия дар е вечен живот в Исус Христос, нашия Господ. Глава 7 завършва така. Благодаря на Бога има избавление чрез Исус Христос, нашия Господ. И така съм с ума си слугувам на Божия закон, на сплата на греховния. Глава 8 завършва. Нищо не може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христос Исус, нашия Господ. Сванахте ли общата тема, коя е? В Христа Исус, нашия Господ. Това е основата на нашата вяра. И в тия 5, 6, 7 и 8 глави, апостол Павел като един, един бижутер, изважда най-скъпоценния бисер Христос. Помните ли, говорихме за това и питахме въпроса, той твоя и моя бисер ли е? И ни го показва от всяка една възможна страна в тия 4 глави, за да можем ние още повече и още повече да се влюбим в него. Глава 8, която ще започнем да четеме, е много интересна. В нея няма една заповед. Само има обяснение на утехата и надеждата, която ние имаме. Обаче, ако четеме само 8 глава, без да четеме 5, 6 и 7, нищо няма да разбереме. Връзката ни с Бог ще бъде една половинчата. Виждали сте хора, които са победители с Христос? Те, за тях няма нищо. Те никога не са виновни. Те са винаги безгрешни. Винаги са прави по всяка възможен начин. Винаги е на тяхната. И ако нещо не е като хората, Исус се погрижи и той ще помогне. Те не са под закон. Те са под благодат. И едно такова, аз го наричам несериозно християнство. И ако не обърнеш внимание на 5, 6, 7 и 8, нещата няма да станат. Клемен тук показа един файл малко по-рано, но днеска темата е точно тази. Закона не може, но Бог, как мислите, продължава текста? Може. И това е много важно. Това е текста, върху който ще обърнем внимание. Така че ще моля да се изправим в уважение към Божието Слово. Ще прочетеме само 4 стиха. Има ги на таблото, на екрана. И апостол Павел казва, и така, сега няма никакво осъждане на тези, които са в Христос Исус и живеят не според плътта, а според духа. Защото законът на животворящия дух ме освободи в Христос Исус от закона на греха и на смъртта, понеже това, което беше невъзможно за закона, поради това, че беше слаб чрез плътта, Бог го извърши, като изпрати своя син в плът, подобна на греховната плът, и в жертва за грях и осъди греха в плътта, за да се изпълнят изискванията на закона в нас, които ходим не по плът, а по дух. Може да седнете, мили братя и сестри. Връзката с Христос е нещо уникално. Както обърнахме внимание, всяка една от главите, благодариме на нашия Господ Исус Христос. Благодариме на нашия Господ Исус Христос. Той е бисерът в твоя и в моя живот. Той е това нещо, за което се струва всяко нещо да пожертваш. Снощи имах разговор с един млад човек, който, хвърля се на 10 места. Виждали сте такива хора? Той ще направи, той ще направи, той ще направи. В главата му е облак от хубави неща, обаче е облак. И той не знае къде да се спре и къде да прави нещо, защото едно от нещата, които много искаше да има, е първо неговото удобство и след това връзката с Бога. И в разговора, който имахме, му казах, трябва да умреш за себе си, за да живееш за Бога. Не е възможно и да е на твоята, и да е на Божията. Твоето греховно естество, твоята греховна плът,
тя си влачи, тя си иска своите неща. Апостол Павел, ако се спомняте, миналия път говорихме, на три пъти казва: греха живее в мене, греха живее в мене, греха живее в мене. Третия път друго описа по-така: друг закон има в мене. Ще кажеш, че иска, нали, словото, знаете, когато се повтаря нещо толкова пъти, то е за наше поучение. При нас ние ще го отдебелим, ние ще го подчертаем, може с наклонена черта да го направим, но в древността е било: повтаря се, повтаря се. Както Исаия, когато вижда Божието присъствие, казва: свят, свят, свят. Исус, когато казва: истина, истина ти казвам, значи наистина, истина, казва нещо сериозно. И апостол Павел казва: в мене живее греха, в мене живее греха, в моите телесни части има друг закон. Та, живота на християнина е умиране за себе си и живеене за Бога. Йоан Кръстител, спомнете си, в един момент се опитаха да се заядат с него. И му казват: гледай какво става, всички отиват при него, при тебе никой не отива. Спомняте ли си? Йоан Кръстител какво каза? Той трябва да расте, аз, с две думи, аз да изчезна, аз да се смалявам. Но това е реалността на твой и на моя живот. Това е смисъла на тази цялата 8 глава. В Христос, нашия бисер, ние придобихме благодат върху благодат. И това е нещо прекрасно. От 5 глава до 8 глава апостол Павел обяснява реалността. То не е градация, нали, да вървиш по-нагоре по една стълбичка. Той е като един диамант, който можеш да го гледаш от всички страни, те всички са хубави, за да опише реалността на твоя и на моя живот. Ние от царство на смърт, в Адамовата плът, сме преселени в царство на живот, на истина, на мир, на любов. И Йоан казва: от благодат върху благодат. В царство, където има благодат върху благодат. И ни се каза миналия път, че колкото и да е хубаво, има една битка в нас, защото тялото ни е тяло, което е живяло цял живот във властта на греха. Той е било роб на греха. Това тяло е последната част от нас, която ще бъде напълно обновена. Та, грубо можем да кажем, в глава 5-та текста каза: освободени сме от греха, от силата на греха, не сме вече роби, греха не ни владее вече. В 6-та глава можем да кажем, че сме неподвластни вече на силата на греха. В 7-та глава миналия път говорихме, че да, не сме под закон, но Божия закон като стандарт се остава, който ние трябва да живеем. И в глава 8 обяснява, че ние не сме сами, има една огромна помощ и подкрепа за нас. Окуражавам ви да прочетете 8 глава, със сигурност ще има една част, която много ще ви учуди. Това, което най-много ни спъва във връзката с Бога, трудностите, така се оказва, в 8 глава казва апостол Павел, че всъщност Бог използва трудностите, за да ни доближи повече до Него. Та, човешката логика и Божията логика е абсурд. Не може да следваме. Трябва да четеме, да попиваме и чрез вяра да приемаме това слово, което е написано за всеки един от нас. Та, трудностите, проблемите, които ни имаме, са с една цел. Да ни доведат по-близо до Бог. Затова Павел казва, така завършим главата: окая наш човек. Нищо не става от мене. Кой ще ме спаси? И казва: благодаря на Бога, има спасение чрез Исус Христос, нашия Господ. Нека да навлезем на самия текст в глава 8. Апостол Павел дава една истина, която е нещо, което ние трябва да го научим на Исус. Текста казва: и така, сега няма никакво осъждане на тези, които са в Христос Исус и живеят не според плътта, или живеят не според плътта, а според духа. Тоест, до тук апостола казва: Исус Христос ни изкупва. Спомняте ли? В 5 глава той каза: ние живеем в един период на вменяване. Родени сме с греха на Адам, който е вменен на нас. Идва Христос и нашия грях е вменен на Христос, а Христовата правда е вменена на нас. Та, в Христос ние сме оправдани. Второто нещо, в Христос ние сме свободни. Това е глава 6.
В глава 7 казва, дори да има битка, в Христос има победа. И завършва глава 8, почва така. И така сега няма никакво осъждане за тези, които са в Христос Исус. И тук, мили братя и сестри, искам да поясня нещо. Глава 8, много богослови казват, че е най-утешителната глава в цялата Библия. Но тя е за определена група от хора. Може ли да се сетите за коя група от хора става въпрос? Които са в Христос Исус. Ако не си в Христос Исус, колкото и да е прекрасен текста, колкото и невероятни да са обещанията, това не важи за тебе. Какво означава да съм в Христос Исус? Първото нещо е, Святия Дух идва в твоя живот и ти изявява една истина, която ние наричаме окаян аз човек. Обвинявани за грях. Осъзнаваме, че нещо не е наред в нас. Когато това нещо стане, ние осъзнаваме, че сме наранили царя на царете, Бога на боговете, който ни е възлюбил, който ни е създал. И това би трябвало да създаде у нас скръб по Бога. Че сме наранили Неговия стандарт, че сме наранили абсолютно всяка една част от Неговия живот. И идва моментът на истинското покаяние. Момента, в който ти падаш на колене, на лице и молиш и просиш прошка от Бог, защото си осъзнал, че Неговия стандарт е толкова недостижим и наказанието за неследване на този стандарт е толкова лошо, отиваш в ада, че ти молиш за помощ. Молиш за прошка. Не молиш за праведност. Не молиш за справедливост. Не молиш да се спазва закона, защото ако се спазва закона, нямата. Молиш за милост, молиш за прошка и когато, понеже Бог дава изобилно, когато искаш от сърце, с искрено сърце, когато Той ти го дава, изведнъж нещо в тебе се променя и ти започваш да обичаш Бога. Тая първа песен, която изпяхме, беше «Обичам те, мой Спасителю». И тая песен става реалност за тебе. Ти не я пееш просто, защото е на таблото на екрана. Ти я пееш, защото това е една реалност в твоя и в моя живот. И оттам нататък ти си казваш, за мене друго няма. Това е момента, където на младия човек, аз казах, трябва да умреш за себе си, за да живееш за Бога. Това е момента, където ти си вече в Христос Исус. И стоиш там, и киснеш там, и растеш там, и се напояваш там, и се облагородяваш там, и израстваш в Господа, и това е силата на твоя и на моя живот. Преди няколко дена имах среща с един човек, който ми казва, аз мисля да се кръстя. Не беше в нашата църква. Викам, добре, покая ли се? Той вика, какво е това? Викам, значи не си се покаял. Викам, трябва да миниш покаяние. Ама мен Бог ме изцери. Ама викам, това, че Бог те изцери, не означава, че ти е простил. Той Бог е добър, Той помага, Той изцерява, Той възстановява взаимоотношения. Това, че нещата в живота ти по-твоему вървят добре и че Бог те е избавил от някоя опасност, някоя трудност, не означава, че ти си покаян. Но когато си покаян, ти осъзнаваш, защото в тебе идва една радост, един мир, че Господ е на твоя страна, идва една жажда за Словото. След малко ще говорим точно в тая част, това говорят тези стихове. Но интересното, което е, ако обърнем внимание, в текста, по принцип на гръцкия, първата дума е няма. И нека сега да прегледаме текста. Няма осъждение и така за тези, които са в Христос Исус. Идеята е, че апостол Павел прави това категорично изказване. Това не е благополучие, нали, благопожелание. Пожелавам ти, нали, да няма никакво осъждение за тебе, които са в Христос Исус, които ходят не по плът, а по дух. Това е категорично изказване. Той започва с отрицателното. Няма никой. Няма нищо. Няма нещо, което ако ти си в Исус Христос да може да те осъди. И всъщност ще видим това в глава 8. Той затваря тая скоба,
като казва, че нищо на този свят нито може да те осъди, нито може да те притесни, нито нищо може да го направи, щом ти си в любовта на Божия Син. Да няма никакво осъждение, няма никой, който може да те осъди, няма нищо, което да може да направи нещо, което да ти отдели от Христос. Помните ли, в пета глава говорихме за това много интересно. Аз искам да прочита текста. Дарът не е такъв, какъвто беше съдът чрез прегрешението на един, защото съдът доведе от един грях до осъждане, а дарът от много прегрешения за оправдаване. Тоест, грехът, един грях и ти вече си виновен. Божият дар на спасение не е само да ти прости първородния грях на Адам, но всички грехове, които произлизат в следствие от това нещо. И затова дарът е много по-голям, много по-прекрасен от всички тези неща. Апостол Павел казва, няма никой, няма нищо, което да може да те отдели или да те осъди от твоя Господ Исус Христос. И е много важно, защото постоянно, предполагам всички, в дани момент имаме атаки. Сатана се мъчи да ни напомня разни работи в нашия живот по Бога относно тая част с Него. Помните ли Давид 25 псалом, какво казва? Недей помни греховете на младостта ми. Ще кажеш, че Давид ги помни и това го тормози и му създава някакво чувство и той казва, недей Господи, ако аз ги помня, ти недей да ги помниш. И продължава, нито престъпленията ми, помни ме Господи според милосърдието си и заради благостта си. Сатана много обича на някой от нас в даден момент, може би и на всички, да ни напомня какви сме били. В момент, когато не сме постоянствали в четене на Словото, в момент в някой, в който духа ни не е изцяло насочен към Господа ми, към светски неща, идват тия моменти като малки семенца на съмнение и ти почваш да си казваш, абе, то вярно Бог прости ли ми, ама защо се чувствам по този начин, защо имам тия притеснения, защо имам това. Благата вест е, че ако ти си в Христос Исус, няма никакво осъждение за тебе. И ако прочетеме цялата Библия и деца вика, ако можем да интервюираме героите на вярата, ще видим, че няма нещо. Спомните ли си Ной? Какво би било свидетелството на Ной? Ной може би си казва, след най-голямото спасение, което аз преживях в моя живот от потопа и как Бог спаси мене и дома ми и децата ми и аз станах за благословение. Спомните ли си Ной как завърши накрая историята му? Пиян в палатка, разголен и неговите синове шушукаха си. И сигурно Ной си е казал, до края на живота си аз няма да помня това нещо. И идва Исус Христос и казва, Ной, благата вест, няма нищо, което да те осъди в живота ти. Ами помните ли Исаия, пророк, Божия глас? В момента, в който има това откровение от Бог, той казва, това, което Бог ми е дал, аз осъзнам, че аз не съм го чисто, то не е било поддържано, то е нечисто, и аз съм нечист, и хората около мен са нечисти. И Бог идва при Исаия и му казва, знаете, там с огън и му казва, вече си чист. Това е благата вест за всеки един от нас. Ами апостол Петър, вчера докато карах колата и се прибирах от София, така доста размишлявах върху момента, в който Петър се отрече от Исус Христос. Как можеш да живееш със себе си, по-човешки, когато ти си напсувал, текста в Марк казва, че ругаеше и хулеше, и думата на гръцки е псуваше, Божия Син. Само и само да докажеш на хората, че не си от Него и че нямаш нищо общо с Него, в момента, когато Той е умирал за тебе. В момента, когато са го биели, смачквали, оплювали, заплювали, нищо чудно, че текста казва Петър плака горко. Но каква е благата вест? Петре, няма никакво осъждение за ония, които са в Христос Исус.
И нека да не гледаме Петър, Ной, Исаи, Аврам, който се сетим Давид. Нека погледнем Твоя и Моя живот. Смазани от тежестта на греха и отгоре Сатана танцува. Но заради благата вест, ние имаме силата да се изправим и да кажем на Сатана: Сатана, аз не съм толкова зле, колкото ти ме изкарваш, аз съм много по-зле. Защото сме осъзнали, че сме окаяни. Но в името на Исус Христос, нашия Господ, има спасение, има надежда в нашия живот. Накрая ще изпеем една песен. Искам само да ви зачита два от куплетите на тая песен. И щом врагът ме изкуши с вина и хиляди лъжи, към Господ вдигам аз очи, греха ми Той с кръв изми. Безгрешен Той за мен умря, душата ми от смърт спаси, че Бог е праведен и свят, в Исус ме омилостиви. В книгата Захария, когато Сатана има едно видение, Сатана с първосвещеника Исус, не говори за Исус Христос, е в Божието присъствие и Сатана хули първосвещеника, хули и той мълчи, защото знае, че всяка една дума, която казва Сатана, е вярна. Той не може да лъже в Божието присъствие. Но поради благодата Божия, чрез Исус Христос, нашия Господ, което означава някои неща, мили брати и сестри. Няма никаква пробойна или пукнатина в спасителното дело на Исус Христос. В момента, в който ти си кажеш, абе аз трябва да добавя нещо, абе аз трябва да направя нещо друго, абе аз трябва нещо такова, Словото не те подкрепя. Ти трябва да си в Исус, да прибъдваш в Исус, защото само тогава няма никакво осъждане в твоя живот. И това е благата вест. Тя е освобождаваща вест. Този, който извърши от твоето спасение, той не се е изданил, няма да се издани и няма да ни изостави. Битка е, разбира се. Умряхме за греха, но греха не е умрял за нас. Продължават изкушения, продължават битки. Сатана не спира по всяка възможен начин. Нашето естество, което ние чакаме, изкупването на нашите грешни тела. Павел казва, това срамно тяло Господ ще го обнови и ще го направи вечно, блаженно и прославено. Но в тая битка не случайно имаме Божието всеоръжие, защото е битка. Имаме, помните ли кой е мечът? На духа. Божието Слово. И какво ти казва Божието Слово? Вече няма никакво осъждение за ония, които са в Христос Исус. И вторият текст е още по-интересен, който казва, че всъщност след като Бог ни те осъжда, идва Святия Дух, който продължава Божието дело на освещаване. И начинът, по който е описан, е много интересен, стих 2, защото законът на животворящия Дух ме освободи в Христос Исус от закона на греха и на смъртта. Първата част, нека да го приемем като тезата на апостол Павел. Ако ти си в Христос, няма осъждение за тебе. Втората част, стих 2, нека да го приемем като доказателството дали си в Христос. Как може да разбера дали аз съм в Христос? Обърнете внимание, тук той говори за, ще кажеш, че говори за два вида закон. Закона на животворящия дух и после казва за някакъв друг закон, за греха и за смъртта. Апостол Павел казва, симптомите на човек, който е в Христос, са, че Святия Дух го е преместил от едно място в друго място. Законът на животворящия дух ме освободи в Христос Исус. Означава, че има една нова реалност в твой и в моя живот. Преместен си от едно в друго. Освободен си от едно, за да правиш друго. Въпросът, който трябва да се зададем е,
Какво е това нещо? Какъв е този втори закон? Какви са тия неща? Ако си спомнете, в глава 7, апостол Павел обясняваше тия неща и казва, защото когато бяхме плътски, греховните страсти, които се възбуждаха чрез закона, действаха в нашите телесни части, за да принасяме плод, който докарва смърт. Но сега, като умряхме спрямо това, което ни държеше, освободихме се от закона, така че ние служим по нов дух, а не по старата буква. Той прави една съпоставка. Закона, Божия закон, е имал за цел да ни обвини. Той няма силата да оправдае грешен човек. Той има силата да обвини човека, да му изяви неговия грях. И Павел казва, той не ни пускаше до Божието присъствие. И дори когато работеше в нас, 5 стих на 7 глава казва, когато той работеше в нас нещо се възбуждаше, някакви страсти се възбуждаха и по-нататък той казва, един нов закон и застава една битка, постоянна битка срещу Божия закон и роптаем. Но въпросът, който трябва да се зададем е, кой е този закон на животворящия дух, който освобождава християнина в Христос? Има два стиха, ние говорихме това между другото, но искам да го прегледаме. В Еремия това е едно от пророчествата, които Бог дава, какво ще направи, как ще промени твоето и моето сърце и на всички негови последователи. Най-вероятно апостол Павел говори за тая част. Чуйте какво казва Бог. Но ето завета, който ще сключа с Израилевия дом след онези дни, казва Господ, ще положа закона си във вътрешностите им и ще го напиша в сърцата им. Бог не казва, ще има друг закон. Същия закон няма да е външен, който да ги мачка, а ще бъде друг, вътрешен, от сърцето им. На друго място в Езекиил, той го описва и казва още така, по-подробно, тогава ще поръсе върху вас чиста вода и ще се очистите. Ще ви очистя от всичките ви нечистоти и всичките ви идоли. Ще ви дам и, обърнете внимание, ново сърце, нов дух ще вложа вътре вас, и като отнема каменото сърце от плътта ви, ще ви дам меко сърце и ще вложа духа си вътре във вас и ще ви направя да постъпвате според наредбите ми, да пазите законите ми и да ги извършвате. Бог не казва, махам закона. Закона е свят, закона е добър, закона е духовен. Спомните ли се, миналия път говорихме за тази част. Бог казва, няма да промена закона заради тебе. Ще промена тебе. Ново сърце ще ти дам, нова душа ще ти дам в живота си. Което означава, че, нека се върнем обратно към текста, освобождението, което Святия Дух носи в нас, се състои в това. Преди Христос, преди да повярваме, закона ни е осъждал и е носил смърт. Виждали сте хора, които не вярват в Бог, обаче много им харесва морала, описан примерно 10-те Божи заповеди, и си казват, аз ще живея по това правило и по някакъв начин Бог ще ми обърне внимание, че съм бил правилен. Няма нужда чак да предавам живота си, да се покаяваме такива работи. Виждали сте човек, който е успял? Аз не съм. Защото целта на закона е да смачка неговата праведност, привидна праведност, и да изяви греховността му. Но това е човек, който няма Святия Дух. Когато и човек, който има Святия Дух, защото Той Дух е Той, който ни освобождава, Святия Дух ти дава ново сърце, нова душа. Бог не променя закона, променя тебе. И изведнъж ти можеш да се насладиш на Божия закон. Преди той те осъждал, не си искал да го четеш, не си искал да обръщаш внимание, не си искал всички тия работи, но сега ново сърце, нов дух, нещо се променя. Ти имаш една ненаситна жажда за Божия закон. Ако си спомняте, преди две недели ви помолих един месец да четеме Псалом 119. Обърнахте ли внимание с каква любов
Давид говори за Божия закон. Аз извадих само няколко стиха, ама ако го четете всеки ден, предполагам, ще разберете за какво става въпрос. Блажени онези, които пазят заповедите му и го търсят от все сърце. Да пазиш заповед и да търсиш Бог от все сърце е едно и също. Продължава нататъка. В пътя на твоите изявления се радвах толкова, колкото в цялото си богатство. За правилата ти ще размишлявам и твоите пътища ще зачитам. В наредбите ти се наслаждавам, няма да забравя твоето слово. Обръщи ли внимание какви миловидни думи Давид говори относно Божието слово? Радвам се, наслаждавам се. Продължаваме нататък. Отвори очите ми, за да гледам чудесните неща в твоето слово. Може ли да кажем, че този човек има ново сърце и нов дух? Разбира се. Божия закон вече не е оная тежест. Не е то къмшик, който сам удреше. Помните илюстрацията със слава. Биш глава, но сърцето му не се променя. Тук виждаме човек, чието сърце е променено. Ще се наслаждавам в твоите заповеди, които възлюбих. На края на този месец, като свършим да четем Псалом 119, обърнете внимание дали вие може да кажете същите думи относно Божия закон. Какво е чувството, което е във вас? Задължение ли е? Или е? Чуйте какви. В едно изречение, наслаждавам се в твоите заповеди, които възлюбих. Любов, радост. Преди да бях наскърбен, защото се заблуждавах, казва той, но сега държа твоето слово. Нека дойдат върху мене твоите благи милости, за да живея, защото твоя закон е моя наслада. Какви невероятни неща! Защо? Защото Святия Дух освобождава. И този закон не е вече закон, който ти носи смърт, защото ти имаш ново сърце, нова душа. И това е закон, в който ти се наслаждаваш. Та Бог не си променя закона. Законът е свят, законът е добър, законът е духовен. Бог променя твоето и моето сърце, създава един купнеж в нас. И вместо да е то къмшик, който постоянно да ни бие и да ни дресира, накрая се получава, че той е нежен полъх, който възпламенява въглените на любов в нашето сърце към Бога. И ти четеш, и четеш, и четеш, защото знаеш, че това е писмо от този, който те е възлюбил. И когато осъзнаем всичко това, когато наистина законът на животворящия дух ти освободи в Христос Исус, нямаш проблем да пееш «Обичам те, мой Спасителю». Предавам цялия си живот, прекланям се с радостна душа. И какво се получава? Едно ново отношение към закона. Вече не мислиш да крадеш. Вече мислиш как да даваш. Вече не мислиш да пожелаваш. Вече мислиш как да помагаш, как да благославяш, как да търсиш, как да служиш на Господа. Вече не искаш да лъжеш, ами напротив, искаш всички да знаят истината. Нещо се промени. Какво? Ново сърце. И апостол Павел казва, това е белега да се разбере дали един човек е в Христос. Святия Дух променил ли е сърцето му и душата му? Освободен ли е? Има ли смисъл в неговия живот? Има битка, така е, но е друг вид битка. Не е битка, на която губим. Ние това робство, вече сме освободени от това робство. Това е битка, която в Исус Христос, нека това никога не го забравяме, в Христос Исус ще бъде победоносна битка. Та истината на Божия закон не се променя. Божия закон не се променя. Нашето сърце се променя и в нас се поражда един купнеж за Господа. Между другото, ако не сте схванали и някой пита, аз Христос ли съм, не съм ли, не знам, днеска апостол Павел ни даде едно от симптомите на това дали си в Христос. Ненаситна жажда към Неговото Слово.
Това, че Бог ти е помогнал, Бог ти е изцелил и там Бог е отговорил на молитвите, които искаш, говори за неговата доброта, но той иска много повече. Иска сърцето ти. Защото трябва да го новороди. Преди време четах една история за идеята беше как трябва да си лекуваме сърцата. И казва, че един човек отива при лекаря и открива, че има някакъв проблем с сърцето. И лекарът казва, трябва да го лекуваме и най-вероятно може да се наложи трансплантация на ново сърце. Обаче някакъв му дал съвет на негов приятел, бе, какво ще се занимаваш, лекарите? Отивай да тренираш, не спира. И отишъл нашия да тренира и умрял на тренировката. Защо? Защото той има нужда от ново сърце, за да може да тренира. Това старото е вече счупено. То не може да се наслади. Твоето и моето сърце, твое и моя дух, твоята и моята наслада в Господа трябва да бъде променена. Старото се маха, идва нещо ново и това е делото на Святия Дух в твоя и в моя живот. Идват едни от най-прекрасните стихове за мен. Не, че другите не са прекрасни, но той казва, значи първото е изявлението. Това е аксиомата му. Няма никакво осъждане на тези, които са в Христос Исус и живеят не според плътта, а според духа. Какво е доказателството за това, дали си в Христа? Дали си освободен от Святия Дух? И третата част е, как става всъщност това освобождаване? Как става всъщност факта, че за тебе и за мене, които сме в Христос, няма никакво осъждение? Отново апостол Павел ни връща към възлюбеният. Защото без възлюбеният, без Исус, няма абсолютно нищо. Стих 3 казва, понеже това, което беше невъзможно за закона, поради това, че беше слаб чрез плътта, Бог го извърши. Обърнете внимание, апостол Павел ни казва, закона имаше дефект. Не каза, закона имаше пробойна, закона не беше пълен. Не, той преди каза, добър, свят и духовен. Проблема в този стих кой е? Поради слабостта на твоята и моята плът. Ние оговорихме това преди малко, че закона възбужда страсти в нас. Та той никога няма тая сила да ни промени. Няма силата да промени сърцето ни. Няма силата да ни оправдае. Няма силата да ни спаси. Колкото повече се натягаш и казваш, аз ще бъде на моята, ще стана по-добър, няма да лъжа, няма да пуша, ще бъда много силен, ще се фокусирам, ще се нарамя, ще тръгна с това, закона ще те срине. Ти имаш нужда от новорождение. Имаш нужда да си в Христос. Та апостол Павел казва, закона не може, закона няма силата, закона няма функцията да направи това нещо, което само Бог може да направи. И как Бог го извършва? Бог го извърши, като изпрати своя син в плът, подобна на греховната плът, и в жертва за грях, и осъди греха в плътта, за да се изпълнят изискванията на закона в нас, които ходим не по плът, а по дух. Искам да обърнем някакво внимание върху този кратък пасаж. Кой изпрати Бог? Най-скъпия си, най-милия си, възлюбеният, своят си син. И не го изпрати, що са много добри и да каже, без слез долу да виж, тия хора те не спират да ми се покланят, не спират да са ми верни, не спират да са такива. Мине, Бог изпрати своят възлюбен син при тебе и при мене, които сме счупени поне на две заради греха. Смачкани от всякъде заради греха. В окаяно състояние сме, в бунт срещу Бога сме. Познаваме, че има Бог, но отказваме да му се покланяме, казва апостол Павел в Римляни 1 глава. Извръщаваме се. Грях, гняв, лъжа, абсолютно всичко. И Бог казва, отиди там, сине мой. При тия, които ще те отхвърлят,
които ще те плюят, които ще те унижават, които ще искат да те убият и накрая ще те убият. Отиди там и умри за тях. Не знам дали, мили брати и сестри, можем да осъзнаем дълбочината на Божията любов, описана само в тая част от стиха. Второто нещо, което е интересно, обърнете внимание, как е изпратен Исус в плът, ама каква плът? Подобна на греховната. Бог не прати Исус в Едемската градина преди грехопадението. Деца вика да гледаме много такива филми, някой от бъдещето отива в миналото, да спре даденото нещо и нали, да не се случи това падение. Не. Бог изпрати Исус в плът, подобна на Адамовата. На твоята и моята. Но подобна. Но не го изпрати като дух, изпрати го като плът. Защо? За да може той да усети последствията от греха, които са в Адамовата плът. Исус изпита страх. Спомните ли си в Гецеманската градина? Отче, ако е възможно, нека ме отмине. Беше бит, беше плют. Той, който е безсмъртен, трябваше да преживее смърт. Той, който е цялата слава, всички му се кланят. Прочетете Откровение. Го разпъват и го бият и го спукват от бой. Той, който може да е навсякъде по едно и също време се ограничи. Той, който всичко знае, се отказва от това знание, което има. Той, който е всесилен, остави хората да го... Ми смачкаха го. Той, който имаше цялата власт и всичко трябваше да му служи, защото всичко чрез него и за него беше създадено, дойде и се раздаде за хората. Ако четеме Библията, ще видим, че нито един път Исус не използва божествената си сила за своя собствена изгода. Нито един път. Помагаше, изцеряваше всички тия работи, но нито един път не направи това нещо. Защо? За да може съвършено да състрадава с тебе и с мене. За да може да бъде пълноценен спасител. Та когато ти и аз минем през трудност и изпаднем в притеснение, той да дойде и да каже, знам какво е. Знам какво е да си отхвърлен, знам какво е да си отблъснат, знам какво е да си отплют, знам какво е да има противоборство срещу тебе, знам какво е. Аз устоях, ти устои, Святия Дух, който ми помагаше, е същия Святи Дух, който и на тебе ти помага. И най-накрая разбираме защо първи стих е толкова хубав. Защо няма никакво осъждане на тези, които са в Христос Исус. Текста ни казва, защото Бог осъди греха в плътта на Христос. Затова няма осъждение. Той понесе твоята и моята вина върху себе си. И това е Исаия 53 глава, 600 години преди това събитие. Няма как апостол Павел, вдъхновен от Бог, да не е мислил за този момент. И бих искал да прекараме време да прочетеме този текст и така ще завършим всъщност. За около 2-3 минути нека всеки да прочете текста за себе си. И да размишляваме. И обърнете внимание накрая стих 10. Бог благоволи във всичко това заради Твоето и моето спасение, за да може глава 8 да започне, че няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исуса. И като прочетеме този стих няколко пъти, нека накрая се замислим, аз в Христос Исус ли съм? Живея ли в свободата, която Святия Дух дава? Ще оставим няколко минути да се фокусираме. Ако си в Христос, за тебе няма никакво осъждане.
И белега, симптома, че си в Христос, е един купнеш за Неговото Слово. Защото начина, по който си спасен, не си осъден, е защото Божия Син беше осъден вместо тебе, докато ти хулеше Бога. Докато ти псуваше, не вярваше в Него, отричаше, знаеше истината, но не искаше да я следваш. Не ти беше изгодна, не ти отърваше. Но въпреки това, Божията любов, Божието благоволение бе ти да си спасен. Господа ни благослови, мили брати и сестри. Нека да ни даде, като се прибереме, четейки това, едно по-дълбоко размишление и пребъдване в Неговото Слово. Моля ви, нека да не забравяме да четеме Псалом 119. И ако нямате тия книги, тия листчета, как да прекараме деня с Бога, много ви моля, вземете си. Това, което правим с няколко мои познати, е всеки ден четеме, защото забравяме. Те са 13 неща. Забравяме ги. То се препрочита за няма и 5 минутки и след това го прилагаме. И резултата, хората казват, че е страхотен. Та, моля ви наистина, мили брати и сестри. Става, ако не сме в Христос, цялото осъждение на този свят е върху нас. Това трябва да е нещо, с което да си тръгнем тая вечер. Аз в Христос ли съм или не съм? Защото изпълняване на правила, закона не може. Бог може. Но не по твоя начин, по Божия начин.